някой от скрип и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Но ясно, че Orange Box е най-якото. Аре, Stone Cold. Знам, че се остане 3, ама дайте освободиме заложниците, какво ще кажете? Братле, представи си как мога да освободя шимените заложници, като има терористи при тях. И ако бе терористи, свърши играта, бе. Безмислено, бе. Добре, продължаваме, разбира се. Само ще топът вземе нещо хубаво. Айде да вземе нещо хубаво, айде. Булпап да вземе, айде. Знам, че в Condition Zero, доколкото съм чул, Булпап е по-имбав от обикновения Булпап. И мога да ги разстрелям с него, надявам се. Така, нека се концентрирам върху това да освободим заложниците. И това да бъде. О, добре. О, бате, за сколко кружа ме го бих то, бе! Пах ти из руското оръжие. Геца. Или отляво, или отясно ще има някой букокера. Ще геца. Тук е са заложниците. Има няколко. Много ясно. Но това е пределно ясно, че има при заложниците, бе. Винаги трябва при заложниците да има някакви букуки. Що казвам дори думата букуки, бе? Едно ясно е! Окей, доста сме близо в момента до... ОМА! Това е в шега ли беше? Бързо, бързо. Хванахме двама заложници, дами господа! Бързо, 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 Жан Клод Ван Дам, бягай! Бягай, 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 преди ги убият тия! Не трябва да, не трябва да, не трябва да, бързо, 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 бързо! Айде! Към базата, към базата. Хванахме двама, двама ли хванахме? Още двама остават. Само още двама и свършим с тази мисия. Не очаквах да бъде толкова жалко да игра на CS. Дори не съм очаквал, че CS е толкова жалко, колкото мисля. Нека продължим напред, нека се продължим напред. Добре. Добре, Букук. Аре, идвам, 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 идвам. Бягайте, бягайте, момчета. Бегай, бегай, бегай! Бегай, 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 терористът за нас, бегай! Тъп, тъп, тъп! Нека е пътя. Идвайте, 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 бързо! Хайде, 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 хайде! О, ма! И добре, що трябваше то сами провали мисията, а? Кажи ми. Още един заложник трябва да освободим, дами господа. Още един заложник и спирам с този епизод. Това беше просто жалко. И дори не знам, що игра на CS. Това е смешно. Дори не знам, що цъкам тап през 2 секунди. Вижте, 9 от 5. Абсолютно смешен резултат за мен. Значи, обещавам ви, ще мине още една мисия. Ще направя третия епизод и вече няма занимавам с CS и глупости. Просто въобще не ме занимавайте с CS. Ето, направи удоволствието на всички пичове, дето искаха CS. Ето ви CS. И повече не ме занимавайте с глупости, моля ви. Добре. Внимавайте. Бързо, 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 бързо! Бегай, бегай, как, с какво взимаха тия букуци? Бегайте! Аре, бегай, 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 бойте момче! Бързо, преди да... Не, не го убивайте, не го убивайте, не го убивайте, не го убивайте! Сега ви като... Зах, уби го е, букука! Добре, минали сме го. Нека свършим и скоро очаквайте на тази тъпа мисия. И още два епизода, сигурно. Два епизода някъде. И повече още. Займете вижте, че още някой мапа, на който да минавам. И това е довиждане. Радвам се, че харесва този интересен епизод на Counter-Strike. Любимата ми игра, която много мраза и адски тъпа според мен. И след малко ще игра на мултиплеер, дами и сега. Довиждане!